Приятелка, решихме да си разменим така наречените булбаскет, есенна кошница и нека ви покажа какво сложих в моята за около 100 лева. Обиколила съм доста магазини, но смятам, че се справих доста прилично. Като за начало взех едно пухкаво одеяло от Синсей, доста е мекичко и приятно, но обиколих няколко дема в Пловдив, за да намеря от тези пуканки, както и от тази смес за палачинки, но все пак мисията беше успешна. За къде през есента без една голяма, хубава свещ. Тази я взех от Синсей. Можех да взема и някоя ръчно изработена, просто не ми остана време да поръчам от никъде. В Синсей намерих и тази тениска, която тя може да си я носи за вкъщи, но със сигурност ще й хареса. Една гъба за чини от Пепко и тъй като тя има кученце Кай, взех и тази играчка за него. Тя дори издава звук, така че ще му хареса. Една от тези маски на DM. И от The Body Shop взех този спрей за тяло, който е лимитирана серия, както в същия аромат и крем за ръце. Ще ми е интересно да разбера дали продуктите ви харесват и бихте ли се зарадвали на нещо такова. Аз вече имам отзив, че всичко в кошницата се е харесало. Но ето тук нещо смешно, остана ми много място в тази голяма кошница и реших да взема една чиква от пазара, за да може тя да си направи супа. Разпечатах един есенен бъкет лист и го сложих. Очаквам да изпълни всяко едно нещо. Напишете ми долу в коментарите, бихте ли се зарадвали на тази кошница. Поне вкъщи всички одобриха кошницата, а ето така изглежда тя завършена.